При какви условия да слагаме да спи бебето? Новороденото бебе не може да регулира телесната си температура. Затова е изключително важно каква ще бъде температурата на стаята, в която го оставяте да спи. Температурата трябва да бъде между 21 и 23 градуса. Възниква въпросът тогава, когато имаме такава температура, с какво да бъде облечено бебето и с какво да го завием. Облеклото трябва да бъде леко, а завивката такава, каквато е вашата, плюс още една отгоре. Това мисля, че ще ви бъде най-добрия ориентир. Бебето трябва да се слага да спи по гръб. Различните теории казват друго, но най-правилното е да спи по гръб и по-добре е да го слагате в долната част на кошарката или на детското креватче. По този начин ще предотвратите изхлузването му в долната част на креватчето и умотаването му в завивките.